кумовете в този най-тържествен миг. Още аплодисменти, нищо не се чува. А сега представя българска традиция. Майката на младоженеца ще захрани малото семейство с вкусна покача, замесена от нея в нощта преди сватбата. Така, както ястието не може без сълта, така и вие да не можете един без друг. И още ще има, айде, давайте. Нали сте от вчера за момента? Колкото е сладък медът, толкова да са сладки дните ви заедно. Айде, кумовите, ще ви пожелам. Така както е сладък медът, такива сладки дечица да кръщавате. Може ли малко аплодисменти за свекървата? Много силно! Още! Още! До днес мечтая да имам дъщеря. От днес се имам. Дружи, благодаря ви, че правиш сина ми щастлив и добре дошла в нашето семейство. Официално вече сте Атанасова. Пожелавам ви от сърце ми деца цял живот да не пускате ръцете си, да дишате заедно, да мечтаете заедно, да сбъдвате заедно. Обичайте се завинаги и бъдете безкрайно щастливи. Много ви обичам. Ние очакваме шампанското за първата официална здравица на младоженците с техните кумове тук в ресторант Младост. Всички гости очакват да чуят звъна на чашите на здравица между младоженци и кумове. Нека младоженци да напият чашите до дъно, за да има само щастливи дни в техния живот. Опивайки от групи да пенил вино, сега е момента да опитаме уважение кум, как го намира той това питие. Малко е горчиво. Малко горчиво, викаме цялата сватба. Горчиво! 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 Дали се прави друга шампанско, да или по-горчиво става, то свърши. Добре. Ще питаме комата, нейното е друга реколта. Ужас! Много горчиво! Силува и сетка от тази красива булка. Дами и господа, шампанско има много. Деня е наш, пробваме докато се хареса на комата втория опит. Нещо пак не бива. Усещам аз от тук да го виждам, че е горчиво. Много горчиво, дами и сетка! Трети опит. Почвам, а това ще трябва още една залучица да се гледа тук. Така. Дали е доволна комата вече? Чакай малко да опитай, да ни бърза да целува. Така. Да ти гостира комата.
Добре ли е? Супер! Аплодисменти за команда, за това. Прибираме чашките. И тъй като на всички гости им е много интересно кой ще команда в къщата на младото семейство, тук пред вас ще бъде разчупена сватбената подача. За целта младоженците да застанат с гръбите към друг. Кумовете са тези, които трябва да вземат покачата от подноса. Младоженците дигат ръцете горе. Младоженеца малко прикляка да се изравни с булката, точно така. Само покачата без подноса. И настройват ръцете на младоженците точно по средата. Да няма наши, няма ваши, без корупция. Виждам аз, това е приготвил лазерна рулетка, той сега ще измери. Момент, никой да не бърза да чупи, никой да не бърза нищо да прави. Искам да чуя първо на булката гостите, къде са, да ги чуя. На булката гостите. Така, добре. На младоженеца хората, които са. Така, идеално. При подаден от мен сигнал, младоженците чупят, двете екипки викат яко, всяка за своя човек. И така, 3, 2, 1, чуми! Взимаме високо глава да ви виждаме смата, идеално. Сега обаче, аз тук не мога да преценя, ако трябва да каже къде е по-голямото парче, ако ме избери. Наравно ли? Ама на булката е с двете или повече, виждаме се. Да, така че булката ще командва, младоженеца ще носи паричките, двамата ще си ги харчат със здраве. И както е казал поета, колкото трошички по земята, толкова дечица в къщата на малко семейство. Атанасови, така. Фърляй трохи. Той кога ще трябва да ги остава после много. Така, преди да поканим младоженците да вземат местата си, на кома и комата е много интересно, това ще бъде първата рожба, която ще кръщават. И ние тук ще изпълним ритуала бабиния ехограф. С моята асистентка поставяме на кръчето на булката мече с две китки, бяла и червена. Бялата китка наричаме за момченце, червената за момиченце. При подаден от мен сигнал булката рита, но не много силно, защото фотографа ще ми трябва още. Или ако червената е напред момиченце, бяло момченце, а всички ние с тия весели свапари стискаме палци, двете китки да отидат на едно и също място, т.е. да имаме близнаци. Много аплодисменти за булката, това е смело! Ето ги! Близнаци! Аплодисменти! Няма нищо да гласено. Благодаря на моята асистентка. Още аплодисменти за младоженците и кумовете, които ще представят близнаци. И ще вземат местата си на официалната маса. Заповядайте! Аплодисменти!